Тези души може да изберат жена, решил да направи аборт, като използват това като шанс да преживеят малък отказ от физическата реалност. Днес ще разгледаме една сложна и често противоречива тема – абортът. За или против? Има ли право една жена да прави с плода в утробата си каквото поиска? Или абортът на 5-месечен ембрион е равносилно на убийство? До колко месеца е допустимо да има аборт и на колко не е? Какво е твоето мнение? Тази дискусия ще засегне различни гледни точки, затова те приканвам да я посрещнеш с отворено ум и сърце. Различните култури, религии и философии имат разнообразни възгледи по този въпрос. Днес ще се потопим в уникалната гледна точка, споделена от обществото на Башар. Башар казва, че всяка ситуация е индивидуална и специфична, което означава, че зад решението за аборт стоят безброй индивидуални причини, точно така както има безброй уникални индивиди. За някой това може да представлява начин да се постигне кармичен баланс, за други да е начин да изпълним конкретно споразумение с друга душа, направено още преди да се родим. Башар споделя идеята, че това, което разпознаваме като индивидуално съзнание на душата, всъщност не се свързва напълно с тялото до 49-я ден от зачеването, защото тогава се оформя епифизата, която позволява на съзнанието да се изрази през тялото. Тази връзка дори може да е хлабава до 3 години след раждането на детето, което позволява на духа да идва и да си отива, когато пожелае. Башар също така представя идеята, че абортът няма нужда да се случва на нашата планета. Той споделя и, че има души, които може да изберат кратък физически живот, използвайки решението на една майка да направи аборт за тази възможност. Тоест, тези души може да изберат жена, решил да направи аборт, като използват това като шанс да преживеят малък отказ от физическата реалност. Като да си топнеш пръста във водата, преди да решиш дали да се гмурнеш напълно. Накратко, ако дадена душа иска да има инкарнация в физическата реалност, но не знае дали това ще бъде прекалено ограничаващо за нея, тя може да реши да има кратко преживяване в тялото на зародиш, за да почувства какво е усещането на практика. Това е. Нека не забравяме, че тази душа се е договорила с душата на майката още преди да започнат своя живот на земята, че и двете страни ще научат нещо полезно от преживяването, наречено аборт. Това важи за случаите, в които жената прави доброволен избор да направи аборт, както и в тези, в които има спонтанно помятане. Разбере, че нищо не се случва случайно във Вселената и всяка ситуация е предварително избрана от участниците в нея, за да научат нещо ново за себе си. И както споделям във видеото си, разбрах, че съм осиновена, урокът е различен за всеки. Така че ако ти си направила аборт по каквато и да причина, моля те, бъди снисходителна към себе си. Не се самообвинявай и не се чувствай виновна. Не мисли, че си загубила нещо или че не си позволила на дадена душа да се роди. Запомни, че тези решения винаги са договорени от всички участници предварително. Знай, че нищо не изчезва и ти и сега си свързана с душата на това същество в духовния свят. Защото ние никога не го напускаме. Ние сме вечно съзнание с временно човешко преживяване. Виж нещата от друга гледна точка с помощта на следната аналогия. Представи си, че ти и твой приятел седите на един диван и държите джойстици в ръце, с които играете заедно на една компютърна игра. Когато играете тази игра, вие може да решите аватарите или героите в играта никога да не се срещнат в нея или да се срещнат, но само за малко. И това не променя факта, че вие като играчи седите на дивана и играете рамо до рамо през цялото време. Разбираш ли? Твоят висш аз и сега е рамо до рамо с висши тазове на всички души, с които играеш тази игра. Без значение дали физическите ви личности ще живеят заедно за дълго време или ще се срещнат за малко в този живот.
Или някой от тях ще бъде зародиш, който ще бъде абортиран от тяхната майка в 5-я месец, или пък роден и даден за осиновяване. Душите ни, които са истинските играчи, са постоянно заедно, докато ние играем тази игра, наречена живот на планетата Земя. Перспективата на Бешар подсказва, че всяко обстоятелство, колкото и отрицателно да изглежда на пръв поглед, има потенциала да бъде използвано за положителен резултат. А то изглежда отрицателно заради ограничаващото значение, което някой някога дал на ситуацията. Щом сменим значението на дадена ситуация, променяме цялото си преживяване с нея. Нека си припомним, че всички ситуации са неутрални. Те нямат вградено значение. Ние сме тези, които им придаваме конкретен смисъл. А тази различна перспектива ни кани да погледнем значението, което даваме на темата отвъд традиционните гледни точки за правилно и грешно. Тя ни потиква да обхванем множество измерения, индивидуален избор и духовни причини. Макар тези идеи да не са предназначени да диктуват морална позиция, те предоставят една по-различна гледна точка, която може да доведе до по-дълбоко разбиране по тази интересна тема. Така да обобщим. Нищо не се случва случайно. Всичко е една перфектна оркестрация, създадена висшият ти аз с твоя полза, за да научиш нещо ново за себе си. Затова не давай негативно значение, а виж как тази конкретна ситуация може да ти послужи по позитивен начин. И ако сега си казваш, какво позитивно може да има в един аборт? Това е добър повод да изследваш убежденията си относно смъртта, защото точно те генерират подобни въпроси, перспективи, емоции, мисли и поведение. Имам цяла плейлиста, в която разсъждавам по темата. Ще сложа линк в края на това видео. Много ти благодаря за отделеното време да чуеш тези различни идеи. И ако тази информация ти беше полезна, моля, сподели, харесай и коментирай видеото. Така помагаш на канала да се развива и информацията да достигне до повече хора. До скоро!